Здравейте, аз съм Мими и днес съм подготвила едно видео, в което да ви покажа как се плете моето бебешко зигзаг одеялце, така му казвам аз. Не съм сигурна какъв е официалният термин за него, но за целите на схемата, която ще намерите скоро на моя сайт, исках да ви покажа как всъщност се изплита, как се сменят цветовете, и тъй като съм инкорпорирала също и още един вид изплитане, освен стандартния, исках да ви покажа как го плета аз и да ви бъде от помощ, когато разчитате схемата, да видите нагледно как се плете. И ако имате някакви въпроси, разбира се, да ги оставите в коментари към видеото или под публикацията в сайта. За да изплетем одеялото днес, всъщност това ще бъде само някаква част, ще използвам два цвята прежда, която имам налична в момента. Всъщност точно с тези прежди съм изплела първото си такова бебешко одеялце. Това е Alize Lana Gold, която е микс от вълна и мисля, че е крил, не съм сигурна, трябва да проверя. Използвам 3,5 мм кука. И всъщност, за да се получи този зигзаг ефект, който ще видите след малко, трябва да имаме 14 бримки. Вече в зависимост от това колко широко искаме да е самото одеяло, трябва ни да преценим колко пъти искаме да умножим този участък от 14 бримки. Но 14 бримки не трябва за една вълничка, така да се каже. Съответно, за примера днес ще изплета 45 бримки, защото за целите на първия ред ни трябват 14 умножено по хикс пъти плюс 3 бримки. Съответно, за целите на примерчето днес, това са 3 по 14 плюс 3, което е 45 бримки. Започваме си с синджер от 45. Ето го нашето синджирче за примерчето днес. Как се плете самата плетка? Пропускаме първите 3 бримки. 1, 2, 3. И в четвъртата, ето тази, изплитаме висок пълнеж с една наметка. Основният начин, по който се плете одеялото, е именно по този начин, с изплитане на висок пълнеж с една наметка. Съответно, намятаме си. Броим си 3. В четвъртото изплитаме висок пълнеж. Също така забравих да спомена, че това синджирче от 3, което остана в началото, се брои като стълбче също. Така че общо все едно тук имаме 2 стълбчета в тази първа бримка. Така, от тук си изплитаме в следващите 4 бримки, изплитаме още 4 пъти висок пълнеж с една наметка. Едно. Две. Три. Четири. След което, за да се получи това свиване на зигзаг, който искаме да се получи, следва да изплетем 2 пъти 2 високи пълнежа заедно. Как се случва това? Тръгваме да си правим нормален висок пълнеж в следващата бримка, синджирчето, но ние изплитаме напълно. Изплитаме само първите две, оставяме тази бримка на куката, минаваме към следващата бримка от синджира и повтаряме същото, пак висок пълнеж, който изплитаме наполовина, така да се каже. И вече, след като имаме 3 бримки на куката, следва да ги изплетем заедно. Повтаряме същото още веднъж за следващите 2 бримки от синджира. Намятаме. Изплитаме наполовина. Намятаме в следващия синджир, пак наполовина високия пълнеж, и вече, имайки два
полуизплетени високи пълнежа, така да се каже, ги изплитаме заедно. Ето така. След което изплитаме 4 високи пълнежа по нормален начин. Пак с една наметка. Всичко е с една наметка тук. Така, плетем си едно. Две. Три. Четири. Сега тук лекичко започва да се заформя ъгълчето, което искаме да се получи. Следва да направим другата част от зигзага, изпъкналата, така да се каже, за целите на което си изплитаме два високи пълнежа в една и съща бримка два пъти. Сега ще ви покажа. Намятаме си за висок пълнеж стандартно. Влизаме си в следващата бримка от синджира. Изплитаме един висок пълнеж. И отново в същата бримка изплитаме още един. Ето така. Повтаряме същото в следващата бримка. Един. Два. И общо взето ето тук. Можете да видите лекичко как започва да се получава това зигзагче, което търсим като ефект. Това е последователността, която продължаваме от тук насетне до края на останалите бримки, които имаме. След като сме изплели тази високата част, отново следва да си изплетем 4 високи пълнежа в следващите 4 бримки. Едно. Две. Три. Четири. Съответно, сега отново трябва да направим долната част на нашето зигзагче, което означава, че трябва да изплетем два пъти висок пълнеж заедно. Последния начин, показвам отново. Изплитаме наполовина високия пълнеж, не го завършваме. Отиваме в следващата бримка от синджира, изплитаме още веднъж високия пълнеж наполовина. И така вече сме готови да ги изплетем заедно трите бримки от куката. Повтаряме същото в следващите две бримки веднъж. Втори път. Изплитаме си заедно. След което отново следва да изплетем 4 пъти висок пълнеж. Едно. Две. Три. Четири. И сега следва да изплетем обратната версия на това, което току-що направихме, т.е. да направим два високи пълнежа в всяка една от следващите две бримки, общо 4. Намятаме. Влизаме си в бримката, която следва, изплитаме един висок пълнеж, мятаме и отново в същата бримка изплитаме още един. Повтаряме същото нещо още веднъж. Едно. Две. И сега отново следва да изплетем 4 високи пълнежа за следващите 4 бримки. Това е едно. Две. Три. Четири. Сега отново имаме да изплетем два високи пълнежа заедно. Едно до половината, следващата бримка, още едно до половината. Изплетаме ги заедно и повтаряме същото още веднъж. Винаги са по два пъти. Два пъти за долната извивка и два пъти за горната извивка. Така. Остават ни 5 синджирчета. Да завършим този ред. В следващите 4 изплитаме 4 обикновени високи пълнежа. Едно. Две. Три.
4. И в тази последна бримка, която ни остава ето тук, цинджира, си изплитаме 2 високи пълнежа заедно, в същата бримка поставяме 2 високи пълнежа, което всъщност отговаря и на това, което започнахме тук в началото, където ви казах, че това синчирче се брои като отделно стъпче също. Тоест започвам. Имаме 2 в началото и ще имаме 2 в края. Намираме си примката и си изплитаме 2-та високи пълнежа. Ето така. И сега може да видите, че започва да се оформя този зигзаг, който търсим като ефект. За да продължим със следващия ред, обръщаме си и си плетем синджирче 3 бримки. В същата тази първа бримка пропускаме трите, аналогично на началото, в което започнахме. Четвъртата се явява, където реално ни е първото стъпче или последно стъпче от долния ред. Изплитаме висок пълнеж, за да имаме отново 2 високи пълнежа, както имаме и тук отдолу. И се повтаряме същата последователност. Сега ще изплетем още един ред със същия цвят, за да се оформи по-добре зигзага, да го видите по-добре, след което ще сменим цвета. И заедно с смяната на цвета ще ви покажа и как да изплетете варианта, в който правим така наречените тези бобчета красиви, които се оформят. Така, започваме с 4 пъти висок пълнеж, стандартно. 1, 2, 3, 4, след което в следващите 4 примки имаме да изплетем 2 пъти заедно по 2 високи пълнежа. Започваме. Изплетаме един наполовина, още един от следващата бримка. Изплетаме ги заедно, това е едно. Още веднъж повтаряме също нещо за следващите 2 бримки от долния ред. Наполовина. Ето отново заедно. След което отново имаме 4 пъти висок пълнеж. 1, 2, 3, 4. И сега в тази високата част имаме да изплетем във всяка от следващите 2 бримки по 2 високи пълнежа. След което отново следват 4 високи пълнежа, но за следващите 4 бримки 2, 3, 4. Сега имаме тази свивка, която трябва да направим. 1, 2, изплитаме заедно и отново 1, 2, изплитаме заедно. Продължаваме си отново с 4 пъти висок пълнеж. Следва 2 пъти висок пълнеж в всяка от следващите 2 бримки. Това е 1, 2 в първата. И 1, 2 във втората. Отново 4 пъти висок пълнеж. 1, 2. Тук се изпусна. Ще върна назад. Това е 1, 2, 3, 4. Сега отново имаме да свием 2 пъти
Тук ни остават 5 бримки. Трудно се брои петата, защото е ето тук на края, където е синджира, но е там. Съответно, отново имаме да изплетем 4 пъти нормален висок пълнеж. Това е 2. Три, четири и тук си намираме в стълбчето, което е всъщност синджирче, си намираме най-горното синджирче, ето тук, където да успеем да промушим куката, ето така, за да си изплетем. Бидейки последната бримка, тук правим 2 стълбчета. 1, 2. Винаги започваме и завършваме с 2 стълбчета. 1, 2. Ето така. Много ми се изпусна. 2. Така. И сега се вижда по-добре как започва да се оформя този хубав зигзаг, който се получава. Съответно, това е с ограничение от 45 бримки. В зависимост от това колко широко искате да е одеялото, имате 14 бримки по хикс, който ви трябва, плюс 3 за първото стълбче от 3. Сега ще ви покажа как сменяме цвета. Всъщност, за да го сменим, трябва още тук на края. Ако сте завършили по този начин, просто да промушите куката, да си вземете другия цвят, с който искате да работите. В този случай за мен е бяло. Надявам се, че ще се вижда добре, като плета с него. Взимате си го. Издърпвате си го. Ако ще издърпам другия край. И вече, имайки тази бримка налична, може да издърпате сивото. Ето така. Така се получава хубав завършек на края, без да се нарушава цвета от предходния ред. По принцип връзвам стърчащото крайче за края на другата прежда, но тъй като в момента това е само за пример, няма да го връзвам. Само ще го задържа. И продължаваме. Нека да изплетем един нормален ред с бялото. Продължаваме си по абсолютно същия начин, както до сега. Започваме с синджир от 3 бримки и в четвъртата, където всъщност ни е долното стълбче, си правим един висок пълнеж. Сега тук ще забързам видеото, защото просто ще направя един стандартен ред по същия начин, както го правихме до сега. И на следващия ред ще ви покажа как да направим тези мехурчета, тези бобчета с бялото. Завършвам си реда с бялото. И тук вече още по-добре се вижда колко хубаво се оформя този зигзаг, който искаме да ни се получи. Сега ще ви покажа как да правите мехурчетата, бобчетата да ги наричам. Тези бобчета, специфичното при тях е, че те се получават от другата страна, не от страната, от която плетем, а от противоположната. Съответно, в зависимост от това, от коя страна искаме, коя страна ще решим, че ще е предната част на одеялото, трябва да си преценим къде искаме да ни се паднат бобчетата. В случая, ако завъртя ето по този начин и плета натам, както следва да бъде, бобчетата ще се появят от тази страна, където всъщност на мен ми харесва, защото тук е предната част, където започнахме, тук се вижда ръбчето. И тук ще се образуват хубави бобчета. Сега ще ви покажа как се изплетат те. Плетем ги в същата последователност, както плетохме до сега, от към брой бримки. Просто всяко бобче се състои от множество от висок пълнеж незавършен, който накрая завършваме, и това завършване всъщност го превръща в една бримка. Броим го като една бримка накрая. Сега ще ви покажа. Започваме с
стандартния синджир от 3 бримки, най-в началото. И тук в четвъртата бримка или в първата бримка от предходното стълбче ще си изплетем един обикновен висок пълнеж. Тук няма да правим. В следващото вече, тук следва да имаме 4 бримки тотал преди свивката, която правим по принцип. Съответно, между всяко бобче трябва да има по една бримка висок пълнеж, която го отделя, която отделя бобчетата едно от друго, което за нас дава 2 бобчета тук преди свивката. А на самата свивка не правя бобчета. Съответно, какво следва? Имаме 4 бримки тотал. Изплетохме си тук първите 2 стълбчета, които трябва да имаме. Започваме с първото бобче, което, както вече казах, е множество от незавършени високи пълнежи. Прави се както следва. Влизате си в следващата бримка. Изплетате си висок пълнеж ето до тук. Намятате и повтаряте отново в същата бримка. Варира колко броя незавършени бримки може да имате за всяко бобче. Аз ги правя 5. Съответно тук имаме 1-2. Първата не е броя. 2. Следва още 3 пъти да повторим също в същата бримка. Това е 3. 4. 5. По този начин имам тотал 6 бримки на куката. Сега вече си намятам и си издърпвам всичките наведнъж. Тук ще видите после. Тук ще се образува това бобче от другата страна. Намятам си в следващата бримка си изплитам един висок пълнеж. Ето така. И така. Това са 2 бримки изплетени. Преди свивката имаме още 2. Правим си още едно бобче в следващата бримка. По същия начин. 1, 2. Малкото му се вижда с бялото. 3, 4 и 5. Това ми дава от тотал 6 бримки на куката. Издърпвам си и си правя висок пълнеж в следващата бримка. И сега като обърна от другата страна, ще ви покажа. Ето ги нашите 2 бобчета. Хубави 2 бобчета, които се оформят. Сега следва да направим свивката в следващите 4 бримки, която си я изплитаме по нормалния начин, без бобчета. Съответно, тук имаме веднъж, втори път, заедно, още веднъж същото нещо. 1, 2, заедно. Така си запазваме оформянето на зигзага, който искаме да запазим. Отново имаме 4 бримки. В следващите 4 бримки пак трябва да имаме 2 бобчета, защото между всяко бобче ще имаме по един висок пълнеж. Започваме с следващото бобче направо. Това ни е следващата бримка. Плета си 1, 2, 3, 4. И това е 5. Тотал 6 бримки. Висок пълнеж веднъж в следващата. Още веднъж бобче. 1, 2, 3, 4, 5. И пак висок пълнеж, така стават 4 готови бримки. Добре, опитах се да внеса малко повече светлина, за да може да се вижда по-ясно как плета. И сега сме отново ето тук, в горната част на зигзагчето, където трябва да запазим същия брой бримки, който имаме, като е напълно възможно да го направим, изплетайки и въпросните бобчета. Тук свихме. Тук
следващите 4 примки изплетохме 2 бобчета с по едно стълбче висок пълнеж между всяко. И сега следва в следващите 2 примки да изплетем 2 пъти по 2 високи пълнежа, като предвид, че последното, което направихме, беше стълбче висок пълнеж, следващото, което ще направим, ще бъде да изплетем едно бобче, да кажем, едно мехурче, по вече познатия начин. Изплитаме си 5 незавършени високи пълнежа в същата бримка, 4, което трябва да доведе до наличието на 6 бримки тотал на куката или иглата, както предпочитате да я наричате. Ето 2, 4, 6. Завършваме го. И сега в същата бримка си изплитаме един завършен висок пълнеж. Едно, две, ето така. Повтаряме същото в следващата бримка. Тук имаме стълбче, съответно следващото, което ще направим, е отново едно попче, мехурче. 3, 4, 5 и отново висок пълнеж в същото, за да запазим бройката от тотал 2 бримки в същата бримка от долния ред. След което следва да слезем надолу, спускаме се надолу с 4 бримки или 4 стълбчета, така да се каже, които отново ще редуваме, за да ги направим, за да направим целия ред мехурчета. Ето така се получава към момента. Общо взето ориентираме се дали имаме правилно, дали изплитаме правилно, като до достигането на мястото за свиване имаме да изплетем още 2, винаги имаме 6, тотал 6 бобчета, да ги наречем, преди свивка тук долу. Изплели сме 4, съответно, предвид, че редуваме едно бобче, едно мехурче, едно стълбче висок пълнеж и тук сме завършили с висок пълнеж в наддавките, следващата ни бримка ще бъде въпросното бобче. 4, 5, 6, следващото ни стълбче е обикновено стълбче, висок пълнеж с една наметка. Отново следва да направим мехурче в следващата бримка. 4, 5 и 2, 4, тотал 6. Така. И отново едно стълбче, висок пълнеж с една наметка. Тук сега стигаме до тази долната част, където трябва да направим нашите свивки, за които, както вече споменах по-рано, не правя тези мехурчета бобчета, си ги изплитам по стандартния начин. Ето това е първата и втората. След като завърша втората, директно започвам с бобче. Следва право стълбче. Това е за следващите 4 бримки, които имаме преди наддавките отново. Пак мехурче си плетем. Така редуваме общо взето до края на реда. 4, 5, още едно. И едно обикновено стълбче. И сега ако обърна, ето тук са тези 6 попчета, които казах, че се оформят преди свивката. Тук сега имаме 2. Общо взето тази изпъкналата част се състои от 2 попчета, които са преди наддавката. На наддавката изплитаме още 2 и на слизане надолу отново имаме 2. Така се получава, т.е. тотал от 6 попчета преди следващата свивка. Т.е. сега на нас ни предстои да направим наддавките, където
имаме по едно бобче, да го наречем, и една стопче висок пълнеж в следващите две бримки, които предстоят. Тук сме завършили с висок пълнеж, така че започваме с бобчето. Следва висок пълнеж в същата бримка. Продължаваме с второто бобче, където отново имаме наддавка. Висок пълнеж в същата бримка. И сега имаме четирите бримки в слизане надолу към свивките, където пак започваме с бобче. Следва висок пълнеж в следващата. Отново мехурче или бобче, както искате. Висок пълнеж, стълбче. Сега, ако върнем за сверка, ако обърнем, ще видим, че имаме 2, 3, 4, 5, 6 бобчета завършени, което отговаря на факта, че сега трябва да направим нашите свивки. Което, както вече казахме, изплитаме без бобчета. Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5 примки. Което е логично, защото имаме 4-те тук и 5-та, където трябва да изплетем 2 стълбчета. Започваме си с предпоследното мехурче за този ред. Един висок пълнеж и последното мехурче. Висок пълнеж и си завършваме последната бримка с 2 стълбчета. Ето тук. Едно и две. Тук преди да завърша последното стълбче, директно си хващам преждата, защото тук решавам, че искам да сменя цвета. Или ако използваме трети цвят, взимаме третия цвят и си завършваме стълбчето с него. Тук може да оставите повече аванс, за да може да го отрежете след това или да го дръпнете, както предпочитате. Ще го оставя по-хубаво. Обръщаме. И ето какво се получи в момента. Имаме си нашия зигзаг, който вече е доста по-силно изразен. Имаме два реда с сивата прежда, един ред с бялата, още един ред, където вече сме изплели бобчетата. Ако решите да не сменяте, може да изплетете още един ред с бялата, без да изплетаме бобчета по стандартния начин. Аз тук ще завърша с един сив ред, за да изпъкнат бобчетата повече, за да мога да ви ги покажа. Това ще го направя извън камера и ще ви покажа какво се случва
и как ще изглежда, за да бъдат по-отчетливи бобчетата и да е по-ясно. Но общо взето това е логиката на плетене на този тип плетка. Много е лесна, много е бърза, много е забавна. Определено на мен ми доскучава да плета само висок пълнеж, затова обичам да разнообразявам с тези бобчета и смятам, че също придават и много хубав завършък и са доста подходящи за бебешки удилца. Нека да завърша последния си фред, за да ви покажа как ще изглежда тогава. Завършвам си сивия ред. С последните две стълбчета висок пълнеж ето тук. Така, ето така изглежда. С редна с бълбчетата, сивичкото отгоре отдолу. И още нещо, което искам да спомена тук е, че в зависимост от това как редувате цветовете, каква поредица използвате и колко цветове сменяте, особено в случаите, в които инкорпорирате този ред с бълбчетата, може да ви се наложи да преминете с преждата на другия край. Но не искате да е цял такъв висок ред, да се вижда толкова много. В този случай това, което правя аз е да изплета един ред отново следвам същата последователност и същия брой бримки, както са разпределени по принцип, но просто за да е максимално невидим този ред, просто за да преместя преждата в другия край, го изплитам с нисък пълнеж. Тоест, ако до сега всичко изплетахме с висок пълнеж с една наметка и по някаква причина искам да стигна в другия край с сивия цвят или просто искам да дойда тук отзад с бялото, примерно, за да мога да изплета още един ред с бобчета, които искам съответно да се виждат от другата страна. В този случай изплитам си реда с нисък пълнеж и по този начин той остава максимално невидим и е доста лесен начин да играете с прещите и да ги редувате по начина, по който на вас ви харесва. Ами това е което исках да споделя с вас. Това е начинът, по който се плете това одеялце, като вече когато го завършвам, това, което правя аз е тук от всички страни на одеялото всъщност, включително отгоре и отдолу. Си минавам един или два реда, в зависимост от това колко дебела искам да е лентата по края, с полупълнеж в общия случай. Даже може би бих минала един ред нисък пълнеж от всякъде с цвета, с който ще рамкирам одеялото и след това завършващия ми ред е полупълнеж, като отстрани е лесно, защото тук се води права линия и просто си плетем стандартен нисък пълнеж или полупълнеж отляво от дясно, докато отгоре отдолу, за да запазим този зигзаг, да не го нарушаваме. Си изследваме същата последователност, както си водят бримките. Тоест отново тук ще си запазим двете наметки и отново тук трябва да си запазим двете свивки. И от този край, и от горния край, където ще ни бъде другия край на одеялото. Ами това е което искам да споделя с вас. Надявам се да ви е полезно това видео и да опитате да си сплетете свое одеялце или за някой пепче, или за вас самите, като използвате тази техника. Много е лесно, много е приятно. Надявам се да ви е полезно. Ако е така, бих се радвала да ми оставите в коментари. Ако имате някакви въпроси или нещо неясно, да харесате видеото и за напред се надявам да направя още видеа на български език. Ако не ви смущава, имам и доста видеа в канала ми на английски език или с субтитри, които показват как да си изплетем други забавни неща. Така че проверете ги и до нови срещи!